Представяме ви испанската фирма за висок клас смесители и аксесуари Майя. Характерно за фирмата е, че използва полускъпоценни камъни и камъни Сваровски. Ще ви представим серията Квадрат, поръчана за наш специален клиент и много добър приятел. Започваме с единична закачалка злато. Дозатор за течен сапун в злато. Сапунерка с златна основа. Държач за четки за зъби към стената с златна основа. Държач за тоалетна хартия в злато. Държач за ВЦ четка. Изкара за хавлии 60 см. Лукс, блясък, комфорт и великолепие. Вземете вашата мечта на баня от магазини Хикови в цялата страна.